Аниете веднъж ти вкара в последната минута за купата, сега Краев. То не е само Аниете, не е и Краев, и преди това, и Пелет още като играеш. Какво ви кажа, късмет си има го това. Футбола за мен е един равностоен, напълно равностоен двубой, който си заспиваше 0 на 0. За жалост, накрая пак така дигнахме мъртъв човек, да си вика, последната минута, рикошети, накрая топката отиде в тях и за жалост загубихме. Питате се да спестите малко сили предвид важния матч с Виктория или играхте на максимум? Вижте, колкото и да си говорим и да повтаряме и между нас си, че трябва да се хвърлиме срещу Левски и така нататък, да бъдем на 100%, винаги има една малка доза мисъл към Виктория. Все пак първенството е едва трети кръг. Това ни е нас с Виктория шанс да така отново да играем на високо ниво срещу топ отбори. Така че предполагам, че неминуемо имало някаква мисъл във всички ни, всички нас, дълбоко в себе си, всеки малко или много е мислил за Виктория. Може ли да има подценяване на отбор като Левски, който няма добри резултати, няма отличие в последните години, но пък е голямо име в футбола? Не, подценяване не може да има. Всички знаем кой е Левски и така последните години това се превърна така в своеобразно дерби. И винаги, дори когато сме били в топ форма, винаги така срещу отбора на Левски се получаваха така по-завързани двубой. Виждате, че и те са на максимума на възможности си срещу нас, така че явно и за двата отбора това е някакъв вид дразнител. Това ли е най-неудобният съперник за Лудогорец в тази група? Не мога да кажа кой е най-неудобният. Мачове се губят, печелят, така че не мога да кажа конкретно кой е. Дали че имаме неудобен съперник. Искаш да кажеш нещо на феновете София и изобщо страната, които ще така, искате да ви подкрепят сряда? Надявам се да дойдат да ни подкрепят колкото се може повече хора, тъй като все пак последните години рядко се случва да се играят срещу отбори от топ-първенствата, така че се надявам хората да ни подкрепят, за да успеем да влезем в групите и да докараме така отново едни така отбори от топ-първенствата в България. Успех!